Делта Форс, много съм гладна. Ало, Делта Форс, яди ми се баничка. Ало, Делта Форс, колко струва тази баничка? Ало, Делта Форс, 30 лева. Ще ударя, бе. Това беше за финала малко. Браво. Малко така сменихме текста, така в последния текст мисля да бъде за баничката свързано нещо, нали, когато, нали, за баничката. То като цяло може да се смени целият припев, нали, така. За баничката може с сладолед да се смени, може с не, така, примерно нещо друго, ама баничката е добре, защото, нали, хората харесват баничката. Идеално, нали? Да, идеално. Да. Значи, просто ти се възхищавам, човек. Автор си на това. На песента? На песента, да. Ти си, виж, като поет си, нали, дет се казва такова. Дет се казва, виж как си ги, нали, съчиняваш така, импровизираш ги и просто гърмят, нали, баничката тук, дет се казва Delta Force, вкараме го целия с такова. Браво, ево, наистина топ. Да. Още искам това. Просто да ти кажа, ти си сензация. Айде, ако спечелим битката, ще изпълним още един път. Така. Давайте, ако спечелим битката, ще я пея отново. Естествено. Да. Така. Айде сега цъкаме, защото да я пееме пак. Цъкаме всички мощно, приятели. Да. Ще я пея пак Delta Force. Delta Force. Значи просто виж как стана много голям. Да, така че вие сте хората. Ако искате пак да ме накарате да пея Delta Force, вие сте хората. Нека да спечелим битката. Да видим дали ще ми давате почивка. Да видим дали ще ми дават да почивам. Той никой не ми е гифтил нищо преди това, бе. Как бе, ти ма водиш? Аз съм пял. Това е отцъкане. Това е отцъкане. Важното, че пак ще ме биш. Може да обърнете да можеш да пееш Delta Force. Не знам, който иска да ме накара, трябва да спечеля битката. Това ти казвам. Ако да пее Delta Force, всичко зависи от тях. Да. Тая песен, думка ми няма. Измисли ги продължението е в задните части. Тя е в мой YouTube канал. Тя също е хит. Не съм гледал. Трябва да можеш да изпееш. Не бе, има я пак в YouTube канала ми. Да, има я. Може. Да кажа аз на лайфа, да покажа едни чатове за малко, ама... Така, чакай, ще видиш. Тя има 1000 гледания, 1000 и колко ето, виж, обръщат на. Мерси много за взето. Благодаря. Браво. Няма да може да... Попита, много ти благодаря. Мерси много и на момичето за сърцето. Благодаря ти много на... Това точко де? Да, ще го изпея. Сега викат аз да го изпея. Трябва да изпееш ти. Аз друго не знам. Аз имам и други авторски. Виж, тая е също авторска, виж. Виждам се, така, и те чакам в леглото, ти се приготви, да го вкараш целия и устите ми захъпи и ме поблуди, айде тоя съм сега. Айде пръскай го, вече ти сега, луда съм по теб, целуни ме. Айде пръскай го, вече ти сега, луда съм по теб, целуни ме. Тя също ми авторска песен. Браво. Вълкът
болката, която ти ми причини, и за това насам, от коя ти по-добре забрави, хайде силно вкарай го. Да, авторска. Хайде бръскай го, вече ти сега, луда съм по теб, целуни ме. Хайде бръскай го, вече ти сега, луда съм по теб, целуни ме. Хайде бръскай го. Имам още една вече, бе. Браво! И сега... Так, имам още една. Я да чуя да песен коя е. Облагяваш ме. Ама, как си ги записала? Още две рози! Още две рози! Как си ги записала тези песни? Бръскай го, вече ти сега, луда съм по теб. Благодаря, още две рози. Целуни ме. Хайде, бръскай го, вече ти сега. Ето, думкай ме. Да. Всичко ни поде. Дамата, думата, але думата, але думата, дамата, думата, дамата, думата, валеле, валеле, валелелелеле, валелелелеле. Хайде, думтай ме, хайде, думтай ме, хайде, думтай ме, задните части. Хайде, думтай ме, хайде, думтай ме, хайде, думтай ме, задните части. Алелелелеле. Всичко ни поде. Чакай. Вау! О, чай в YouTube! Знам, че ме искаш ти и ме желаеш ти, искаш да съм твоя сега. Хайде вземи ме ти и ме донеси в твоята кола. Знам, че ме искаш ти и ме желаеш ти и искаш да съм твоя до край. Хайде отведи ме от тук и ме донеси в твоята кола. Дамата, думата, але думата, дамата, думата, валелелелега. Дамата, думата, дамата, думата, дамата, думата, дама България. Дамата, думата, валеле, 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 дама България. Хайде, Българи, хайде, Българи, хайде, Българи, вие сте номер едно. Merci. Хайде чукай ме и ме целуни, после го карай, валелелелеле. Хайде чукай ме, хайде чукай ме, хайде чукай ме и ме целуни, после го карай, целия. Ме мерава туке, тея кеге ме, те карешки ме. Раши, браво. Виж, има 1000 гледания. Има 1000 гледания. Кажи, какво? Викам, че такова. Викам, че има 1000 гледания тази песен. На тая песен 1100. 1100 има на Думкай ме. На Delta Force има 20 000. Ай, стига, в YouTube ли бе? Да, в YouTube 20 000 и много популярно. Баци майката. Имаме ръкавица, приятели, някой няма ли? Да, бе, 20 000 гледани има тая песен, да. Добре, как ти направи толкова много в YouTube ти 20 000 гледания? В принцип е много трудно да ги направиш тия гледаемости. И то в YouTube. Да, благодаря много за помощта, благодаря. Да, ми харесва, Delta Force харесва на много повече Delta Force. Да. Вижте, когато една песен стане хит в TikTok, нали, тя става хит и в YouTube, нали, по принцип,
първо в YouTube става хит, после в TikTok, обаче че така нали, направи доста вайрал песента, нали? И тя и стана известна в TikTok и оттам хората, че я видяха в YouTube, не се казва, и песента гръмна. Да. Да, защото от Да. TikTok стана хит. Защото то в YouTube по повечето много не се гледа така в YouTube нещо. Абе, той Сега, доста хора си купуват целта- гледания. Само да кажа, целта на ръкавицата е умножава точките по 5. Ако играеш с понички на комбо, парфюми, конфети, ги хваща по 5 и става... Айде, нека да и става- спечелиме тази битка. Коя е тази, Гери? И става... Добре, айде да спечелиме точно. тази битка, приятел, да спечелиме. Хората питат как се казваш Така, в айде YouTube, сега как да се пишеш? спечелиме тази битка, приятели. Че там има гифтари, че оная пак Ще им играе си, но срещу ще нас. дадем. Давайте, приятели, ама аз не обръщам внимание на тая. Заедно, Така, тъла съм. Коя след? Цъкаме хора всички мощно. Питаха ме как се пишеш в YouTube. Да, Пауло, да. Мютна ли ма? Да си вземем двете победи, да си взимаме. Взимаме си двете победи. Кажеш, че Взимаме си мютна, двете победи, да знаете. Взимаме си двете победи, да знаете. Нека да си вземем двете победи, всички мощно. Били си ма благодаря, защото не биха два пъти, взимаме си двете победи, приятел. Покажете силата. Да, нека да покажем силата. Нищо, аз ще я мютна. Помахай му, вика. Пичове, USA изравниха ли на Канада 2 на 2? Ще има ли хот-дог час 8? Не знам. Утре отивам на работа, ще видим. Би трябвало. Ако се свалиш гащите, ще чуя, дай сега. Това замразени картофи ли ядеш? Не. Това е такова. Best Foods. Ти 8 мерси. Такова лото пица ли хората, не знам. Best Foods ли, мут ли, не знам. Покажи ръката да те слуша, моля ти се пита как се пише в YouTube. Напиши Delta Force Russia и той ще ти излезе, човек. Утре няма да може да станеш. Ставам като пушка. Хайде, дъмкай ме в задните части. Те 8 мерсино няма да стигнат за хот-дог. Трябва поне едно корги да се просто. Едно корги. Сега те оставям да знаеш утре пак. То ще е добре. Благодаря, че ми гифтише. Вкарай ми го. В 6:30. Искам да... Не е така. Искам да покажа едни чатове, но това стане утре. Той и за окна сега. Как може да има хора, да има такива хора къде? Може. Някой пусна чуковете. Майка му заеба. Маймо, един мач за 100 лева. Не ми бъде тази, да ми бъде просто. Благодаря много, не знам. Чакай, аз ще я питам. Раши? Чуваш ли ме? Не можахме да биме пак. Ама чуваш ли ме? Айде пускай още една да видим. Взимаме си нашите победи. Ти чуваш ли ме сега? Да. Питаха ме как се пишеш в YouTube. Да пишат Рашия на български. Да, ама нещо по-така специфично, нещо 02, това... Не бе, да пишат само на български Рашия и то ти излиза всичко вече. Защото, нали тук ме пита как се пишеш това, Напиши в TikTok Ростислав. Излиза всичко там. Имам 3 песни.
Добре. Припесне е по мой текст, Думка им е по мой текст и Delta Force, която е най-популярната ми така песен в България. Виж сега. Трябват ми 700 точки да влезна в класацията. Можем ли тук 7 човека по 100 коина да направим 700 коина и да си лягаме? Айде. Опасна си обаче. Имаме спид. Ама виж какво ще кажа от тази 8. Че като е пуснеш тази ръкавица, трябва да помпиш пълнички, да може да има точки. Той само ръкавица... Той само ръкавицата хър, няма тази ръкавица. Ако не играеш на... Благодаря ти много за розгите. Още 2 розички, ме хванем и спида. Още 2. Маняк ще игра с който си искам, бе, не ти харесвам блокирай. Маняк. Джо Пеши и Даниел Стърн. Не за... Давайте още 2 рози, маля. Не за ябай. Давайте, приятели. С грешно впечатление съм останал, че си типче. Манята му. Ано, благодаря ти. Давайте, маля. Хайде бе, хора, давайте, маля, да почакате. Давайте да го бием. Маля, ужас направо. Ужас, много сме слаби, бе. Ужас направо. Ето малко, бе. Ужас, толкова слаби сме, че направо няма. Грешно. Ама аз съм силна, вие сте слаби, аз съм силна, бе, мамичко. Кой, аз ли, бе? Аз съм борбена, аз не се предавам лесно. Бре... Вие сте слабите. Аз не съм слаба, аз съм силна, аз съм могъща. Вие сте слабите. Защото сте скрънзи. Така. Аз съм силна. Знаете ли, че аз съм борбена жена? Чувствам се силен, як, стабилен. Аз лесно не се предавам. Така. Кога ще правиш USA Hot Dog? USA, Свилена, благодаря ти, Свилена. Изданиха за 100 лева. Значи, днеска съм така наебан от всякъде. Ни от едното място, ни от другото нищо. Бах ти, направо е писнал този живот. Защо така става? Нека да се вземем хората... Защо миналата вечер в 3 часа не спрях лайфа? Да. Газ. Кирчо, какво едеш? Какво едеш, Кирчо? Ям тези пуканки. Ано, благодаря ти, Ано. Но задните части. Не хот-дога, бе, чуш ли си? След тази битката оставам, искам да споделя тази чакове. Взимайте, поберите. Чай, той вика. Имаш едно такова филмче, чай, на предаване, чай, той ли беше? Ти, аз ли бях ли, не знам. В инцъщата. Кирчо, абе ти, кой набор беше? 9-8. 9-8. Наистина ли си 9-8, бе, Кирчо? Да, бе, що? Че ти много си малък, бе. Айде, край. What the fuck? Малък съм. Мале! Корал! Ко направя машина? Благодаря. Ужас, не можахме да го биме. Мале, брат, ко направя маняк? Браво, бе! Не можахме, бе. Добре. Хайде, пусти още една. Хубаво е. Като си казала, Шивзи, много ти благодаря, човек. Обаче ми се е бала кабела. Ще им падне батерията.
Хора, взимайте тия 4 победи, бе, хора, взимайте ги. Мерси много, бе, човек. Ко направи ти, бе? Мале, браточка. Евелата. Мале. Аз съм те последвала, Селина. Аз съм те последвала, да. Де, Хора, от бе, другата телефон. страна са силни. Бе, бе. Отваряйте се очите, взимайте 4 победи. Не само очите. Взимаме се не 4 само победи и очите, се махаме от тук. Не само очите и краката, и също и краката. Взимаме се 4 победи и се махаме от тук. Али, машинки. Грас. Ще взи. Давайте, искам да се взимам победите. Трябва да запазим победите.